след малко тръгваме. Вече сме на летището и се отправяме към нашия гейт за Виена. Аз се вълнувам, вече е 1 март, имам няколко мартенички, а може от мартеничката да съм спища. И сега ще ядем и ще пием вода някъде. Полета ни е в 9:30, което означава, че там ще сме някъде около 10:15. Да. В България по него правят. Също така правят? Да. Изтичало... Отиваме към нашата квартира. Тръгнахме. Ние вече пристигнахме в Виена, пристигнахме и в нашия апартамент. Тук е доста приятно, въпреки че навън е студено. Много хубаво. Тук е много уютно. Както може да видите, имам си огледало за мен. Малко, но напълно достатъчно. И просто е много хубаво. Много е красиво. Жената, която ни настани, беше много мила и любезна и съвсем търпеливо изчакваше аз да си кажа всичко на немски. Въпреки че моят немски не е най-добрия, но ще го науча и това ще бъде прекрасен момент, когато съм на Еразъм тук във Виенския университет, да подобря нивото, надявам се. Така че ще ви държа в течение. А сега ние отиваме да ядем първо и малко по-късно ще се разходим до едно много интересно място. Не мога да кажа, макар че аз ви казах. Добре, ще ходим до Шонбрун. Така. Бяхме отишли за храна и искахме да си вземем пица, но както може би знаете, в много градове, които са в Западна Европа, събота и неделя наистина са почивни дни и дори ресторантите не работят. Затова пък някакъв интересен турчин работеше и той ни даде храна. Ние си купихме от него и двата сандвича струваха само 8,40. 8,40 евро, което е супер ефтино. И ние сме много близо до центъра на Виена. Това е седно в Лозенец, да си купиш нещо за 16 лева. Две неща за 16 лева, което е вау. Ние сме тук. Ние сме тук. Насам има градинка с църква. Много красиво всичко. Пристигнахме! Наистина красив дворец. Много прилича на Софийския дворец, защото, както вече знаем,
София е проектирана от виенски архитекти и музата на тези архитекти, разбира се, най-красивата европейска столица. Ами Виена, какво друго да ви кажа? Наистина красиво. И сега нямам търпение да отидем да си хъпнем един прекрасен виенски апфелштрудел.